Сому Матио. Еке дека живееш, хуманизам и моралност исчезнава. Не помочко приоилно е от Джимми Хендрикс и сликан с некои 30 пичици. Голи, неморални и нехумани. Ту дека живеа нема религиозни странята. Уметността не подложи да даде отговор на никой. Мога да криирам шуиском. Цртам курове. Любовта не подложи да отговарам на никой. Аз мога да пресна да искам некои. Фрустрации. Време за осветът.